Славейковци посрещнаха своите гости от средно училище Свети Свети Кирил и Методий Велинград, Свети Паисий Хилендарски от Благоевградското село Микрево и природо-математическата гимназия Иван Вазов от Добрич с шпалир от мажоретки, танцови и музикални изпълнения. За мен най-важното е да създаваме приятелства, да създаваме взаимоотношения, които после цял живот да носим със себе си. Домакините в лицето на директора Милко Багдасаров показаха голяма част от базата и постиженията на училището. Идеята на тези посещения е ние като колеги да наблюдаваме практиките на други учители, а пък учениците, които пътуват с нас, да видят как е училищния живот, извън училищния живот, в други градове, в други училища. И повярвайте ми, създават се страхотни приятелства, които продължават и след това в годините. Гостите бяха изключително впечатлени. Очаровани сме от кабинетите, които разгледахме, и смятам, че училищния живот тук кипи в пълна сила. Смятам, че нашите ученици ще желаят да останат в това училище. Това е просто някакво училище мечта наистина. Смятам, че тук са постигнали наистина училище на бъдещето. Тази година това е втора визита в мобилността по националната програма «Иновации в действие».